Според Петър Курумбашев е наложително да бъде постигнат консенсус по отношение на съществуващите големи горивни инсталации, изгарящи местни лигнитни въглища, с номинална входяща топлинна мощност над 300 мегавата, да се прилага комбинацията от минимална степен на десулфуризация от 96%, както и да се предвидят възможности за дерогации на оператори, чието разходи за прилагане на предложените нива надвишават техническите характеристики или местните условия в района, в който се намират. От друга страна, предложението на комисията на практика не дава информация дали въобще е възможно да се достигнат заложените 99% на десулфуризация за нови инсталации, ако се използват българските лигнитни въглища. По този начин се отнема възможността на страната ни да развива своя въглищна енергетика. Прилагането на емисионните нива, свързани с предложените най-добри налични техники, засяга най-големия съществуващ национален енергиен ресурс – източно-марийския басейн на лигнитни въглища, от който България добива 45% от произвежданата в страната електроенергия. Нивата, посочени в референтния документ, са не само нереално получени, но и необосновано високи и ще заставят България да плати изключително висока цена, за да ги спаси. Въглищните централи ще бъдат принудени да затворят, като 33 000 миньори ще загубят работата си. Към тази черна цифра ще се прибавят и 120 000 работни места от свързаните сектори. Евродепутатите настояват председателят на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер, заместник-председателя Юрки Кайтанен, комисарят по околна среда Кармено Вело и комисарят по климат и енергетика Мигел Ариас Канете да преоценят и преразгледат нивата в референтния документ, с оглед непосредствената опасност от срив в адекватното снабдяване с електроенергия в България, когато бъде приет този документ.